Скучно ли ви е? Омръзнали ви да висите по пейките? Чудите се как да разнообразите деня си, писнало ви е. Не издържате вече! Играта по локвите вече не ви е интересна. Отекчава ви и играта с пръчка. Ще я вземе. Дори изкачането по клон ви изнервя. Музика? Не и днес. Не се отчаивайте. Ние имаме решение. Изпратете кратък СМС с текст "Бременна съм" на произволен номер. Успех! Клипчето се излъчва със съдействието на Комедийна вечер с големите. www.golemite.eu